Здравейте хора, аз съм FixMe, с мен е там един трол, такъв гаден. Ескри парчето. Да. Не знаеш на. Не ти го знам, що трябва да ти го знам. Ма не как ми лагва. На мен не. Аре, ще търсим нещо. Да бе хора, сори, ама аз хоствам сервера и лаги. Дай я... О, мол. Тук си е бъгнал нещо. Не съм, аз застанах на друго място. Не бе, не. Мега. Помага, виж колко край. Ай да убием, бе. Какво ще намерим? Да, ме трябва да вземем меч. Е, там имаше дървета, трябваше да вземем. Да, аз убивам. Една ще убия. Тяла така. Почти я убих. 10 месте. Къде си, бе? Вземем дърво. О, намерих дървета. Ау, как бъгват тия дървета. Ти, защото снимаш, пък ти сървъра е лага и намерих пушка. Ще убия. Гоним. И ако искаш е тук малко в гората си, по-близо до гората, защото има дървета. После ще ме телепортим. А, без читване. Там дет се спалнахме, бе, човек. Аз се изгубих. Окей, аре. Чакай, аз дърво събирам. Аз пък не мога да... Чакай да събера малко дървета. Нали правим survival? Да бе, тук до мен има тонове дървета. Да те телепортирам ли? Чакай. Чакай, докато чакам. Не искам тук. А първа част ли ще? Какво? Първа част. Да. Колко част ще правим? Къде да знам? Добра. Аре, да попитам. Само аз не трябва да работя така. Чай, че тук ще правим рендър дистанс. Човек трябваше да се стегва Optifine. Ох. Ей, дървото. Ти имаш ли Optifine? Не. Да, бе, новата версия още не сме стегли Optifine. Само за такова на дървета. И къде падат? Никъде. Аз събрах 15 ара, достатъчно за сега. Аз ще обработя няколко от тях. Давай. Аре, ще направим барлог. Ари. Абе. Половин стак, аре. Човек, това ми е на нормал, играта пък мишката нищо, трябва да ги фащам и да ги задържам това. Темите ми. С мишка. О, мага, бе, ще ме удари. Добре. Знаеш ли как да го правя?
съберем... Абе, на мишката на играта ми. Какво за нея? Еми, трябва да задържам това. Например, хващам купче, ма трябва да го задържам. Мишката. И съм на трудност нормално. Интересно, защо така? Не. Аре, аз почвам да строя. Някаква супер грозната къща ще бъде. Аз много. Супер мини къща. Азис. Омага, аз не го прецених това. Щупи това отгоре. Правильно. Ей, какво става там? Защо някой ме удрица? Абе, не на там бе у мен. Аби, къде ще я правим тогава? Виж къде са очертанията, бе. Сега, мали, чакай да се направя поне една операция. Що не казва? Ти трябва да гледаш. Между другото, ние не сме с Bucket сервер. Аз ми звънил, което е гадно, защото няма плагин. Е да направя един крафтинг Ама тейп. то пък за survival не ти трябва плагини, така че. Един крафтинг тейп. Workbench. Ай сега да и направим една операция. Това е друго. Метела ще се щупи, ама нищо. Не помня кога не съм лагал. А? Аз всеки ден го правя. Тренировка на Майнкрафт. Макъде. Какво направих? Нищо. След цялото ще го направя. Човек, имаш ли лук? А? Лук имаш ли? Какво правиш, бе? Ще видиш. После ще добавим прозрачност. Сега нямаме. Ама аз съм по сняг тук. Сега ще го оправим. Има сняг. Ще го оправим после. Отивам да взема дърво. Абе аз имам много. Това е. Аз за себе си ще съм. Аз имам брадва. Все едно за първи път играем. Нали? Какво правим survival, да покажем на интернет. Виж, ще задам един въпрос. Това къща ли трябва да е? Да. 25 грамка. Имаше супер примитивната. Ало, идва нощ. Зомбите идват бързо, ей. Ти лага слагаме толкова бързо, че... Добре, че няма антивага. Луната показва 6 дни. Ох, помислих.